Здравейте отново с въпросите от нашата електронна поща, скъпи приятели. Като сега се спирам на една тема, която повдига Мердин Младенов и която касае отбора на Макларен. Като той първо пита как отбора е успял да се измъкне от кризата през 1994-96 година. Може ли да се направи някакъв паралел с това, което се случва в момента? В крайна сметка отбора на Макларен в момента се намира наистина в една крайно незавидна позиция. Много трудно е да се прави паралел между отбора на Макларен в онзи период, да, който наистина изживяваше трудни години, и състоянието на отбора сега. Да, и тогава те имаха проблем с доставката на двигатели, с някои комуникационни връзки вътре в отбора. Но отбора беше ясно и категорично управляван от Рон Денис. Реално структурата, която имаше екипа, практически не беше променена от предходните много силни шампионски сезони и от предстоящите такива, които се случиха 98-99 година, т.е. само две години. Макларен търсеха в онзи период първо компания от големите автомобилни производители, с която да започнат да работят. Работиха с Peugeot, работиха с Lamborghini в определен период. Всичко това водеше към унази връзка, която след това постигнаха с Мерцедес. Рон Денис още в тези години имаше идеите за изграждане на голямото предприятие Макларен, за някаква увързаност в големия автомобилен бизнес с производство на спортни автомобили и така нататък. Но всичко това беше много, как да кажа, малка част от работата, която отбора извършваше. Това беше един типичен, силен състезателен отбор, който имаше огромната подкрепа на Филип Морис, на Малборо в тези години. След това тя беше заменена от подкрепата на Ренцма, на Уест цигарите. Парите никога не са били проблем в този период, докато в момента вече те започват да бъдат. Но проблемите, които в момента има Макларен, как да кажа, те са натрупвани в продължение на години. Първо с развитието на компанията по отношение на автомобилния бизнес, нещо, което започна от самия Рон Денис. След това с самото управление. Зак Браун разказа пред Дитер Енке много интересна история на последните години за това как отбора всъщност загуби начина си на управление, защото Рон Денис беше начало на отбора, след това се изтекли, след това се върна, Мартин Уитмарш беше в ръководна роля, след това напусна, Рон Денис изтегли Ерик Болие като шеф на състезателното звено във вече голямата групировка Макларен, за да може той да се освободи от част от тези функции, да управлява спортната дейност. В същото време влезе в много тежък конфликт с Мансур Уджех, с кралското семейство на Бахрейн в пак различни периоди. И в крайна сметка в момента Макларен е съвсем различна структура, много далече от начина на работа на екипа, който беше през 94-96 година. Макларен ще трябва да извърви един нов път, за да се изгради дори тази структура, която беше заложена преди няколко години. Сега трябва да бъдат подредени новите фигури в нея, за да почне да дава резултат. Затова се ориентираха и към млади пилоти, които имат доста път пред себе си. Мисля, че и за самите пилоти е добре, че отбора ще се развива заедно с тях в следващите няколко години, но е необходимо време, наистина, за да може вече Макларен като една, бих казал, съвсем различна организация. Съвсем различна организация от онази, която е направил Брюс Макларен през 60-те години. След това от времето на Теди Майер, Гордън Купък през 70-те години. След това 80-те години трансформацията към Рон Денис, към Джон Барнард, към всичко това, което се случи през 80-те, 90-те години. И сега вече навлизаме в 20-те години, 21-ви век, развиваме една съвсем различна организация, различна структура, различна компания, и според мен просто трябва да изчакаме, за да видим дали всичко това, което сега залагат тези хора, които в
крайна сметка са пряко свързани с Макларан, като Мансур Оджеф, в крайна сметка той е един от основните спонсори на отбора в момента, както и Мумтакалат, основния финансов фонд на Бахрейнца с огромни ресурси, но мисля, че много малко може да направим паралел между онази картина и сегашната. И затова тогава се излезе много по-бързо от кризата. Тя беше преодоляна, както преди това, примерно кризата 79-80-та година. Сега е необходимо повече време, защото просто всичко е много, много различно. Но в крайна сметка си мисля, че Макларан пък като компания, като бранд, като име, като производител на автомобили направи огромни крачки напред. Нещо, което Брюс Макларан е мечтал. Може би много малко хора знаят, че те започват да строят такъв спортен състезателен автомобил още 70-та година, 69-та дори. Дават много пари за това да се направи болид 4x4, който също участва в Формула 1, работят и с Алфа Ромео. Много, много детайли има, които сега, толкова много години по-късно, отново се възраждат. И Макларан просто ще бъде една по-различна компания с едно по-различно място в Формула 1 в бъдеще. Така че темата е наистина много дълга, много интересна. Ние сме разказвали с писанието ни за част от тези събития в миналото, а сега предстои вероятно да разкажем за това как точно ще се променя Макларан в бъдещето. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.